Влизаме в напълно преобразената класна стая на първи А клас в основното училище в село Смилян. Тя е цветна, с различни кътове за учене, отмора, игра. С интерактивен екран, на който учителят може да покаже на първолаците как се изписват букви и цифри. Модерното обзавеждане и оборудване е закупено със средства, осигурени от оперативната програма «Наука за образование и интелигентен растеж». Тези така наречени различни технически средства за работа на ученици с специални образователни потребности. Това е таблицата за умножение, която много затруднява нашите ученици, направена от дърво, за да може първо учениците да умеят да поставят на правилното място тези формички, след това да могат да се упражняват за това, че 7 по 8 е равно на 56 и така нататък. Всички неща, които закупуваме тук, са избрани от нашите ученици, за това те да могат да работят, за това да могат да приложат и всъщност ние да видим техните възможности, тяхната силна страна в това, което умеят да правят най-добре. В училището се обучават 130 деца, 29 от тях са със специални образователни потребности. Част от учениците са от уязвими групи. За да са по-уверени в работата си, учителите още през лятото са участвали в обучение, а сега прилагат на практика наученото. Всекидневно аз използвам този интерактивен дисплей, като нагледявам учебния материал в часовете по математика, в часовете по български. Когато учениците се учат да изписват цифрите, да изписват буквите, на дисплея се показва анимирания начин, варианта по който те трябва да пишат, да спазват посока, да спазват графична мрежа, големина на букви, на цифри, и дисплея е неизменна част от моята работа всекидневно. В часовете става много интересно, когато се използват тези иновативни методи на преподаване. Освен това, учениците с специални образователни потребности разбират много по-добре учебния материал. За тях ученето става по-достъпно и лесно и така стават активни участници в образователния процес. Това повишава знанията на децата, ученето става забавно, а училището привлекателно. Категорични са още учителите.